Заради липсата на конкуренция, наблюдателите наричат утрешния вод избори без интрига. Последните социологически данни сочат, че Владимир Путин ще може да разчита на около 69% от гласовете. Следване от кандидата на комунистическата партия Павел Грудинин, на който обаче дават не повече от 7%. Владимир Жириновски и Ксения Собчак, също претенденти за президентския пост, вероятно ще получат съответно 5,2% подкрепа. Бащата на Собчак е свързан с политическия възход на Путин, но самата тя се опитва да канализира недоволството срещу държавния глава. Останалите четирима кандидати общо събират около 1%. Ако спечели изборите, това ще е четвъртият мандат на Владимир Путин. По този начин той ще остане в Кремъл до 2024 година. На 65 години, 18 от които начело на Русия, президентът е най-дълго управлявалият руски или съветски лидер след Йосиф Сталин. На основния опонент на Путин Алексей Навални беше забранено да се яви на изборите заради осъдителна присъда по дело за измами. Той призова за бойкот, който да делегитимира вота. Заради голямата територия на Русия и многото часови пояси, гласуването в далечния изток ще започне още от днес. В страната в неделя ще има и международни наблюдатели, включително от България.